Трета книга на Ездра. Бележка под линия. Тая книга я няма нито на еврейски, нито на гръцки език. Както славянският, така и руският превод е направен от Вулгата. В последната тя е разделена на две книги. Първата съставят главите 3 до 14 според славянския превод, а втората съдържа глави 1, 2, 15 и 16. В българския превод е задържан редът на главите според славянския превод. Глава 1. Втора книга на пророк Ездра, син на Серая, син на Азария, син на Хелкия, син на Шалума, син на Садока, син на Ахитува, син на Ахия, син на Финеса, син на Илия, син на Амария, син на Асиела, син на Мераиота, син на Арна, син на Узия, син на Ворита, син на Авишуя, син на Финеса, син на Елиазара, Ааронов син от Левиево коляно, който бе пленник в Мидийската земя през царуването на Артаксеркса, персийския цар. Биде слово Господне към мене, иди и възвести на моя народ злите им дела и на синовете му беззаконията, които са извършили против мене, за да възвестят на синовете на своите синове, защото греховете на родителите им се намножиха в тях, като ме забравиха, те принасяха жертви на чужди богове. Нали аз ги изведох из египетската земя из дома на робството, а те ме разгневиха и съветите ми презряха? Острижи косата на главата си и хвърли върху тях всичкото зло, защото те не слушаха моя закон, необуздан народ. До кога ще търпят тия, на които съм сторил толкова благодеяния? Заради тях свалих много царе, поразих фараона с робите му и с цялата му войска, всички езичници изтребих от лицето им. И на изток разпръснах народа на двете области, Тир и Сидон, и всичките им врагове изтребих. А ти тъй им речи, тъй казва Господ. Аз именно ви преведох през морето и по дъното му прокарах за вас оградена улица. Дадох ви за вош Моисея и за свещеник Аарона. Дадох ви светлина в огнен стълб. И много чудеса извърших между вас, а вие... Вие ме забравихте, казва Господ. Тъй казва Господ Седържител. Пътпадъците бяха вам за личба. Аз ви дадох станища за защита, но вие и там роптахте. И не се радвахте в мое име, че погинаха вашите врагове, но дори до сега още роптаете. Де са уния благодеяния, които ви сторих? Нали в пустинята, когато вие изгладняли, викахте към мене, думайки... Защо ни доведе в тая пустиня? Да ни измориш ли? По-добре да слугуваме на египтяни, отколкото да изменем в тая пустиня. Аз се смилих над вашите охкания, дадох ви мана за храна и вие ядохте ангелски хляб. Когато жадувахте, не разсякох ли аз камъка и води потекоха до насита? От жегата с дървесни листа ви покривах. Поделих ви тлъсти земи, прогоних от лицето ви хананейци, ферезейци, филистимци, какво още да сторя за вас, казва Господ. Тъй казва Господ Седържител. Когато бяхте в пустинята при река Мера и ожадняли хулихте моето име, аз не пратих огън върху вас заради богохулствата, но торих дърво във водата и направих реката сладка. Какво да ти сторя, Якове? Ти не искаше да се покоряваш, Юдо. Ще се пресели от други народи и ще им дам моето име, за да пазят законите ми. Понеже вие ме оставихте, и аз ще ви оставя. Няма да помилувам уния, които ми искат милост. Когато ме призовавате, няма да ви чуя, защото осквернихте с кръв ръцете си, и нозете ви бързат да извършат човекоубийства. Вие като че не мене оставихте, а себе си, казва Господ. Тъй казва Господ Седържител. Нали аз ви молих, както баща синовете си, както майка дъщерите си, както кърмачка децата си, да бъдете мой народ и аз ваш Бог, да бъдете мои синове и аз ваш баща? Аз ви събрах, както кокошка събира пилците си под своите крила. Какво да ви сторя сега? Ще ви отхвърля от лицето си. Кога ми принесете принос, ще отвърна лицето си от вас, защото вашите празнични дни, новомесечията и обрязанията аз отхвърлих. Аз ви пратих моите раби пророците. Вие ги хванахте, умъртвихте и разкъсахте телата им,
аз ще изискам кръвта им, казва Господ. Тъй казва Господ Седържител, думът ви е пуст, ще ви разсея, както вятър мекина. И синовете ви няма да имат потомство, защото презряха моята заповед и вършиха онова, що е зло пред мене. Ще предам домовете ви на идещи люде, които без да са ме чули, ще повярват. А без да съм показвал личби, ще извършат онова, що съм заповядал. И без да са виждали пророците, ще си спомнят беззаконията. Завещавам благодат на идещите люди, чието деца, без да са ме видяли с плътските си очи, но духом вярващи онова, що съм аз казал, весело ще тържествуват. И тъй, гледай сега, брате, каква слава! Гледай людите, идещи от изток, на които ще дам за вождове Авраама, Исаака, Якова, Осия и Амоса, Михе и Йоиля, Авдия и Йона, Нума и Авакума, Софония и Агея, Захария и Малахия, наречен още Ангел Господен. Глава 2. Тъй казва Господ. Аз изведох този народ от рубия, дадох им заповед чрез моите раби пророците, които те не поискаха да слушат, но отхвърлиха моите съвети. Майката, която ги е родила, им казва: идете, деца, защото аз съм вдовица и изоставена. Аз ви отхраних с радост и ви отпуснах с плач и тъга, защото вие се грешихте пред Господа вашия Бог и сторихте зло пред Него. А сега, какво мога да сторя за вас? Аз съм вдовица и изоставена. Идете, деца, и искайте от Господа милост. Тебе, отче, призовавам за свидетел против майката на синовете, които не поискаха да пазят моя завет. Предайте на посрамване и майка им на разграбване, да да изчезне родът им. Нека се пръснат имената им между народите и се изличат от земята, защото те презряха моя завет. Горкотия суре, който криеш у себе си нечестивци, роде лукави, спомни си какво аз направих със Содом и Гомора. Земята им лежи в смолени блани и в пепелни хълмове. Тъй аз ще постъпя с уния, които не ме слушат, казва Господ Седържител. Тъй, казва Господ на Ездра, възвести на моя народ, че аз ще им дам Йерусалимското царство, което бях обещал на Израиля. Ще приема слава от тях и ще им дам вечни жилища, що съм за тях приготвил. Дървото на живота им ще бъде благовонна маст. Те не ще бъдат измъчвани от труд и няма да изнемогват. Идете и получете, измолете за себе си малко дни, да не закъснеят. Вече е готово за вас царството, бъдете бодри. Бъди свидетел, небе и земя, че аз сътрих злото и сътворих доброто, жив съм аз, казва Господ. Майко, пригърни синовете си, с радост ги отхранвай, като гълъбица укрепя и нозете им, защото аз те избрах, казва Господ. Аз ще възкресе мъртвите от местата им и ще ги изведа от гробовете им, защото познах името си в Израиля. Не бой се, майко синовна, защото аз те избрах, казва Господ. Аз ще ти пратя на помощ моите раби Исаия и Еремия, по чийто съвет аз осветих и ти приготвих 12 дървета, отрупани с различни плодове, и също толкова извори, от които тече мед и мляко, и 7 превисоки планини, по които растат трендафил и крин, чрез които ще изпълня с радост твоите синове. Оправдай вдовица, дай съд на сиромах, помогни на беден, защити сирак, обличи гол. Погрижи се за разслабен и немощен, на хром не се присмивай, защити безрък и сляп, доведи да види моята светлина, старец и юноша, стените си запази, мъртви, дето и да намериш, след като ги отбележиш, предай ги на гроб, и аз ще ти дам първо място в моето възкресение. Почивай и бъди спокоен, народе мой, защото ще дойде твоето спокойствие. Кърми синовете си, добра кърмачко, укрепявай нозете им. От рабите, които ти дадох, никой да не загине, защото аз ще ги изискам от тебе. Не ослабвай. Кога дойде ден за скръп и утеснение, другите ще плачат и ще се късат, а ти ще бъдеш весела и в изобилие. Езичниците ще ти завиждат, но нищо не могат да сторят против тебе, казва Господ. Моите ръце ще те покрият, да твоите синове да не видят гиената. Утешавай се, майко, със синовете си, защото аз ще те спася. Помни и за синовете, които спят.
аз ще ги изведа из краищата земни и ще им окажа милост, защото съм милостив, казва Господ Вседържител. Прегърни децата си, докле дойда и им сторя милост, защото моите извори са изобилни и моята благодат няма да оскъдее. Аз, Ездра, приех на планина Орив заповед от Господа да отида при Израиля. Когато отидох при тях, те ме отхвърлиха и презряха Господнята заповед. Затова говоря вам, езичници, които можете да чувате и да разбирате. Очаквайте вашия пастир, той ще ви даде покой вечен, защото близо е оня, който ще дойде при свършика на века. Бъдете готови за наградите от царството, защото негаснеща светлина ще възсияе над вас за вечно време. Избягвайте сянката на този век. Приемете сладост от славата си. Аз явно свидетелствам за моя Спасител. Приемете поверение дар и се наслаждавайте, като благодарите Онумува, който ви е призовал в небесното царство. Станете и стойте и гледайте. Какво е числото на отбелязаните във вечерята Господня, които като се преселиха от сянката на тоя век, приеха от Господа светли одежди? Приеме своето число, Сионе, и заключи своите си, които са облечени в бели одежди и са изпълнили закона Господен. Числото на твоите желани синове е пълно. Моли и за царство Господне, за да се освети твоя народ, който е призован от начало. Аз, Ездра, видях на Сион планина голямо множество, което не можах да изброя, и те всички с песни прославяха Господа. Сред тях бе юноша величествен, който всички надминаваше, и той възлагаше венци на главата на всеки го от тях, и с това се повече издигаше, аз бях поразен от почуда. Тогава попитах ангела: кои са тия, господарю мой? Той ми отговори и каза: те са уния, които са оставили смъртната одежда и се заоблекли в безсмъртна и са изповядали името Божие. Те сега се увенчават и приемат победни палми. Аз попитах: а кой е този юноша, който им венци възлага и им палми връчва? Той ми отговори: сам син Божий, когото те са прославили в тоя век. И аз наченах да славя уния, които твърдо стояха за името Господне. Тогава ангелът ми каза: иди и възвести на моя народ колко и какви дивни дела на Господа Бога си видял. Глава 3. На 30-та година след разорението на града, аз бях във Вавилон. И като се лежах смутен на постелката си, идваха ми мисли в сърцето. Понеже видях опустошението на Сион и богатството на живеещите във Вавилон, и духът ми се възмути, и със страх наченах да говоря към Всевишния, и казах: Владико Господи, ти отначало каза, когато сам основа земята, каза и заповяда на пръста, като даде на Адама смъртно тяло, което бе така също създание на твоите ръце, ти вдъхна в него дух за живот и той стана жив пред тебе. Въведе го в рая, който твоята десница насъди, преди земята да роди плодове. Ти му заповяда да пази твоята заповед, но той я наруши. И ти осъди на смърт него и рода му. И от него произлязоха поколения и племена, народи и издънки от тях, които брой нямат. Всеки народ начена да върви по ощението си, да върши пред тебе неразумни дела и да презира твоите заповеди. След време ти изпрати потоп на земните обитатели и ги изтреби. И за всеки го от тях настъпи край, потоп, както за Адама смърт. Едного от тях ти остави, Ноя, с челета му, и от него произлязоха всички праведни. Когато наченаха да се размножават обитателите на земята и се умножиха синове, народи и поколения много, и пак наченаха да се предават на нечестие повече от предишните, когато наченаха да вършат пред тебе беззаконие, измежду тях ти си избра мъж, чието име беше Авраам, и го възлюби, и не му само откри волята си, положи му вечен завет и му каза, че никога няма да оставиш семето му, и даде му Исаака, и на Исаака даде Якова и Исава. Ти сам избра Якова, а Исава отхвърли, и се размножи Яков прекомерно.
когато изведе из Египет неговото семе и доведе до Синай планина, тогава преклони небесата, уреди земята, разклати вселената, приведе в трепет бездните и цял свят смущение. И твоята слава премина четири явления – огън, земетръс, бурен вятър и мраз, за да даде закон на семето Яковово и усърдие на рода Израилев. Но не им отне лукавото сърце, да твоят закон да принесе плод в тях. Със сърце лукаво пръв Адам пристъпи заповедта и биде победен, тъй също и всички от него произлезли. Остана немощта и законът сърцето на народа, скорен от злото и доброто отстъпи, а злото остана. Изминаха времена, изпълниха се години, и ти си издигна раб на име Давид. Заповяда му да съгради град на твое име и в него да ти принася тамяни, жертви. Това се върши много години. И сетне уния, които населяваха града, съгрешиха, като постъпваха във всичко, тъй както постъпи Адам и всички негови потомци, понеже и те имаха сърце лукаво, и ти предаде своя град в ръцете на враговете си. Нима по-добре постъпват обитателите на Вавилон, та затова владеят Сион? Когато дойдох тук, видях нечестия, които нямат брой. И в тая 30-та година от плена, душата ми вижда много грешници и сърцето ми се стопи. Защото аз видях как ти поддържаш тия грешници и щадиш нечестивците, а свой народ погуби, враговете си пък запази и не даде за това никаква личба. Не разбирам как можа да се промени този път. Нима Вавилон постъпва по-добре от Сион? Или друг народ, освен Израиля, те е познал? Или кои племена вярваха в твоите завети, като Якова? Нито въздаянието им е равномерно, нито трудът им е принесъл плод, защото аз преминах между народите и видях, че те живеят в изобилие, ако и да не си спомнят за твоите заповеди. И тъй, притегли на теглилки нашите беззакония и делата на живеещите по земята, и никъде няма да се намери твоето име, освен у Израиля. Кога не са грешили пред тебе земните обитатели, или кой народ тъй е запазил твоите заповеди? Между тия поне по имена ще намериш пазители на твоите заповеди, а от другите народи няма да намериш. Глава 4. Тогава ми отговори пратеният при мене ангел, чието име е Уриил, и каза: сърцето ти отишло твърде далеко в този век, че мислиш да постигнеш пътя на Всевишния. Аз отговорих: така е, господарю. А той ми каза: пратен съм да ти покажа три пътища и да ти предложа три подобия. Ако ми обясниш едно от тях, то и аз ще ти покажа пътя, който искаш да видиш, и ще те науча откъде е произлязло лукавото сърце. Тогава аз казах: говори, господарю. А той ми рече: иди и притегли ти жената на огъня, или измери ми духането на вятъра, или върни ми деня, който вече е изминал. Кой човек, отговорих аз, може да извърши това, което ти искаш от мене? А той ми рече: ако бих те попитал колко обиталище има в морското сърце, или колко извори има в самата основа на бездната, или колко са жилите над твърта, или какви са пределите на рая, ти може би ще ми отговориш: в бездната не съм слизал, както и в ада, и на небето никога не съм възлизал. А сега аз те попитах само за огъня, вятъра и деня, който си преживял, и за това, без което ти не можеш, и на това ми не отговори. И каза ми: ти не можеш позна дори това, що е твое, и що е било от младини с тебе. Как тогава твоят съсъд би могъл да вмести в себе си пътя на Всевишния, и в той вече явно покварен век да разбере покварата, която е явна за моите очи? На това аз казах: по-добре щеше да бъде съвсем да ни нямаше, отколкото да живеем в нечестие и да страдаме, без да знаем защо. А той в отговор ми каза: ето аз отидох в Полската гора и заварих дървесата да държат съвет. Те казваха: дойдете да идем да обявим война на морето, за да отстъпи пред нас и там да си развъдим други гори.
Тъй също и морските вълни имаха съвет. Дойдете, казваха те, да възстанем и завладеем полските гори, за да си придобием и там друго място. Но кроежът на гората излезе празен, защото дойде огън и я изгори. Тъй също се свърши и кроежът на морските вълни, защото застана пясъкът и ги задържа. Ако ти беше им съдия, кого щеше да оправдаеш или кого щеше да обвиниш? Наистина, отговорих аз, кроежите им са били суетни, защото на гората е дадена земя, дадено е място и на морето, за да носи вълните си. А той ми отговори и рече: ти справедливо разсъди, а защо не съдите и верно сам себе си? Защото, както земята е дадена за гората, а морето за вълните му, тъй обитателите на земята могат да разберат само онова, що е на земята, а обитателите на небесата могат да разберат онова, що е в небесните висини. Отговорих и казах: моля ти се, Господи, да ми се даде ум да разбирам. Не искам да те питам за висшето, а за това, което става всеки ден у нас. Защо Израил е предаден на езичниците за поругание? Защо народът, който ти възлюби, е даден на нечестиви племена и законът на отците ни е доведен до нищожество и писани наредби никъде няма? Преминаваме през този век като скакалци. Прекарваме живота си в страх и ужас и станахме недостойни за милосърдие. Но какво ще направи той с името си, което е нам наречено? Ето за кое питах аз. А той ми отговори: колкото повече изпитваш, толкова повече ще се чудиш, защото той е век много бърза към края си. И не може да обгърне онова, що е обещано на праведните в бъдните времена, защото той е век е пълен с неправда и немощи. А за онова, за което ме пита, ще ти кажа. Злото е посеяно, а за изкореняването му още не е дошло време. Затова, докле посеяното се не изтръгне и мястото, дето е посеяно злото, се не разчисти, няма да дойде мястото, на което е посеяно доброто. Защото зърното от злото семе е посеяно в сърцето на Адама още от начало, и колко нечестие е породило то до сега, и ще поражда, докле настъпи вършитба. Размисли си, зърното от злото семе колко нечестиви плодове е народило. Когато се поженят безбройните му класове, какво голямо гумно ще потрябва? Но как и кога ще бъде това, попитах го аз, защото нашите години са малки и злочести. Не бързай да се издигаш, отговори ми той, по-горе от Всевишния, защото напразно бързаш да бъдеш по-горе от него, много далеч отиваш. Нали за същото питаха душите на праведните своите затвори, думайки: до кога ще се надяваме тъй и кога ще дойде плодът на нашата отплата? На това ми отговори архангел Еремиил: когато се изпълни броят на семената във вас, защото Всевишният стеглилка е претеглил тоя век, смярка е измерил времената и число е изброил часовете, и няма да потикне, и няма да ускори, докле се не изпълни определената мяра. Аз пък отговорих на това и му казах: о, владико Господи, но ние всички сме препълнени с нечестие, и може би поради нас се не напълнят житниците на праведните и поради греховете на земните обитатели. На това той ми отговори: иди попитай непразна жена, може ли след като изтекат 9 месеца нейната отроба да задържи в себе си плода? Аз отговорих: не може, Господи. Тогава той ми рече: подобни на отробата са и обиталищата на душите в преизподнята. Както родилка бърза да роди, за да се избави от родилни болки, тъй и те бърза да върнат тям повереното. Най-напред ще ти бъде показано това, което желаеш да видиш. Ако съм придобил благодат пред твоите очи, отговорих аз, и ако това е възможно, и ако аз съм способен за това, покажи ми, онова, което има да дойде, по-голямо ли от онова, що е изминало, или което ще се е сбъднало, по-голямо ли от онова, което ще стане? Каквото е минало, това зная, а какво ще дойде, не зная. Той ми каза: застани от дясната ми страна и ще ти обясня значението чрез подобие. И аз застанах и ето видях.
Ето запалена пеш минава пред мене, и когато пламъкът премина, видях остана дим. След това мина пред мене облак, пълен с вода, и от него се изля силен дъжд, но щом устремният дъжд престана, останаха капки. Тогава той ми каза: размисли си, както дъждът е нещо повече от капки, а огънът нещо повече от дим, тъй мярката на миналото е взела надмощия, са останали капки и дим. Тогава аз го помолих и казах: мислиш ли, че ще доживее до тия дни? И какво ще стане през тия дни? На това той отговори и каза: за литбите, за които ме питаш, нещо мога да ти кажа, а за твоя живот не съм пратен да говоря с тебе, пък и не зная. Глава 5. За личбите, ето, ще настанат дни, когато мнозина от земните обитатели, владеещи знания, ще бъдат грабнати, и пътят на истината ще се скрие, и вселената ще обеднее откъм вяра, и ще се умножи неправдата, която ти сега виждаш, и за която отколе си чувал, и страната, която сега виждаш да господства, ще бъде изложена на опустошение. Ако пък Всевишният ти даде да доживееш, ти ще видиш, че след третата тръба веднага ще блесне посред нощ слънцето и луната три пъти през деня, и от дърво кръв ще капе, камък ще продума и народите ще се раздвижат. Тогава ще царува оня, когато земните жители не очакват, и птиците ще прилетят на други места. Содомското море ще изхвърли риби, ще издава нощем глас, за мнозина непознат, но всички ще чуят гласа му. На много места ще станат размирици, често ще бъде пращан огън от небето, диви зверове ще променят местата си и нечисти жени ще раждат чудовища. Сладките води ще станат солени и всички приятели ще се опълчат един срещу други. Тогава ще се скрие умът и разумът ще се отегли своето хранилище. Мнозина ще го търсят, ала не ще го намерят, и ще се умножи по земята неправда и невъздържание. Една област ще пита друга съседна: не е ли минала през тебе правдата, която прави човека праведен? И тя ще каже: не. Човеците тогава ще се надяват и няма да постигнат желаното, ще се трудят и пътищата им не ще се оправят. За тия личби ми е позволено да ти кажа, и ако отново ме помолиш и поплачеш, както сега, и постиш 7 дни, ще чуеш още повече от това. И аз се свестих, и тялото ми силно трепереше, и душата ми изнемогна, като че изчезваше. Но ангелът, който дойде при мен и ми говореше, ме поддържа, укрепи ме и на нозе изправи. И на втората нощ дойде при мене Салатиил, народният вожд, и ме попита: де си бил и защо лицето ти е печално? Нима не знаеш, че тебе е поверен Израил в земята на преселението му? Затова стани и хъпни хляб, и не ни оставяй, както пастир стадото си в ръце на лукави вълци. Тогава му казах: махни се от мене и не се приближавай до мене. И той, като чу това, отстрани се от мене. Пък аз постих 7 дена, стенейки и плачейки, както ми бе заповядал ангел Уриил. И след 7-те дена помислите на сърцето ми пак бяха за мене много тежки, но душата ми прие дух и разбра, и аз отново наченах да говоря пред Всевишния и казах: о, владико Господи, от всички гори по земята и от всички дървета по нея ти си избра само лозата, от целия земен кръг ти си избра само пещерата, и от всички цветя по вселената ти си избра само крина. От всички морски бездни ти си напълни един източник, а измежду всички съградени градове ти си освети само Сион. От всички сътворени птици ти си наименува само гълъбицата, и от всички сътворени добитъци ти си избра само овцата. Измежду всички многобройни народи ти си придоби един народ и го възлюби, даде му съвършен закон. Но сега, Господи, защо предаде единия на мнозина и на един корен насъди други издънки и разсея единствения си народ между много народи? И потъпкаха го ония, които се противяха на твоите обещания и които не вярваха на твоите завети. И ако ти вече силно си намразил твоя народ, нека той се наказваше от твои ръце. Когато произнасях тия думи, пратен ми бе ангелът, който беше дохождал при мене попреди нощем, и ми каза: чуй ме, аз ще те науча, слушай ме, и аз ще ти кажа още повече. Говори, казах аз, господарю мой. И той ми каза: ти си отишъл много далеч с любопитния си ум за Израиля. Нима ти повече го обичаш от Онгова, който го е сътворил? Не, господаря мой, отговорих аз, но говорих от голяма скръб. Моята вътрешност ме мъчи всеки час,
когато аз се стремя да постигна пътя на Всевишния и да изследвам поне част от Неговия съд? Той отговори, не можеш ли? А защо, господарю мой, попитах аз, по-добре би било да не бях се родил и майчината ми утроба да бе ми станала гроб, нежели да гледам угнетението на Якова и изнурението на Израилевия род. И той ми каза, изброй ми онова, което още не е дошло, събери ми разпръснатите капки и съживи изсъхналите цветя. Отвори заключените хранилища, изведи ми затворените в тях ветрове и покажи ми образа на гласа, и тогава ще ти покажа онова, което се мъчиш да видиш. Владико Господи, отговорих аз, кой може да знае това, освен ние, които не живеят с човеци, пък аз съм безумен и как мога да говоря за онова, за което ти ме попита? Тогава той ми рече, както не можеш да направиш нищо от казаното, тъй не можеш узна моите съдби, нито предела на любовта, която съм обещал на народа. Но ето, Господи, ти си близък на уния, които се приближават към края, и какво ще правят уния, които са били преди мене, или ние, или уния, които ще бъдат след нас? Той ми каза, аз ще оприлича на венец моя съд. Както няма закъснение за последните, тъй няма и ускорение за първите. Аз отговорих и казах, не би ли могъл ти да се единиш в едно, както уния, които са създадени преди, тъй и уния, които съществуват и които ще бъдат, за да им обявиш по-скоро твоят съд? Той ми отговори, творението не може да изпревари своя творец, нито той е век може да обнеме в себе си заедно всички, които трябва да бъдат сътворени. И аз рекох, как тогава ти каза на раба си, че си дал живот на създаденото творение заедно и творението издържало това, поради това и сега съществуващите заедно биха могли да издържат? Той ми каза, попитай жената и кажи, ако раждаш 10, защо раждаш от време на време и помоли я да роди 10 изведнъж? Аз пък му рекох, това е невъзможно, но трябва да става от време на време. Тогава той ми каза, и аз дадох на земните недра способност да произрастят посеяното на нея от време на време. Както младенец не може да произвежда онова, що е свойствено на старци, тъй и аз наредих създадени от мене свят. Тогава аз го запитах и казах, щом ти ми откри пътя, тогава позволи ми да те попитам, майка ни, за която ми говори, млада ли е още или се приближава към старост? Отговори ми и каза, попитай за това оная, която ражда, и тя ще ти отговори. Кажи, защо ражданите сега от тебе не приличат на уния, които са били родени попреди, а са по-малоръсни от тях? И тя ще ти отговори. Едните аз родих в разцвета на младостта, а другите са родени на старост, когато утробата начена да губи силата си. Размисли прочее. Вие сега сте по-маловръсни от уния, които са били преди вас, и уния, които ще се родят след вас, ще бъдат още по-малки от вас, понеже са творения, които са почнали вече да стареят, и юношеската сила е вече преминала. И казах, моля Господи, ако съм придобил благоволение пред Твоите очи, покажи на раба си, чрез кого посещаваш творението си. Глава 6. И той ми каза, от начало на създаването земния кръг, и преди да бъдат установени пределите на века, и преди да повеят ветровете, преди да се чуят гласовете на гърма, преди да блеснат светкавиците, преди да се утвърдят основите на рая, преди да се появят хубавите цветя, преди да се утвърдят подвижните сили, преди да се съберат безбройните ангелски воинства, преди да се издигнат въздушните висоти, преди да се определят размерите на твърта, преди да се запалят огньовете на Сион, преди да бъдат изследвани годините и да бъдат отделени уния, които грешат сега, и запечатани уния, които са пазили вярата като съкровище. Тогава аз помислих и всичко създадено от мене, а не чрез други го, от мене тъй също ще дойде и краят, а не от други го. Тогава аз попитах, какво е разделението на времената и кога ще бъде край на първото и начало на последното? И отговори ми, от Авраама дори до Исаака, когато от него се родиха Яков и Исав, ръката на Якова е държала от начало петата на Исава. Край на този век е Исав, а началото на следващия Яков. Ръката на човека е негово начало, а край петата му. За друго е здра, не дай ме пита. Аз пък му отговорих и казах, о, владико Господни, ако съм придобил благодат пред Твоите очи, моля ти се, покажи на раба си края на Твоите личби,
част от които ми показа миналата нощ. Той ми отговори и рече: изправи се на нозете си и слушай гласа, който ще бъде пълен с шум и ще бъде като че земетръс, но мястото, дето стоиш, няма да се поклати. Затова, когато той ще говори, не се ужасявай, защото дума ще бъде за свършека и ще се разберат основите на земята. А понеже думата е за самите тях, земята ще трепне и ще се разклати, защото знае, че краят им трябва да се промени. И когато чух гласа, изправих се на нозете си и слушах. И ето глас говорещ, и шумът му беше като шум от много води, и каза: ето настъпва дни, когато аз ще начена да се доближавам, за да посетя обитателите земни, когато ще начена да изисквам от ония, които чрез своята неправда произведоха неправедно голяма вреда, и когато ще си изпълни мярката на Сионовото унижение, а когато се отбележи векът, който ще начене да преминава, ето личбите, които ще покажа. Книгите ще се разтворят пред лицето на твърта и всички заедно ще видят. И едногодишни деца ще проговорят с гласовете си, и непразни жени ще раждат тримесечни и четиримесечни недоносчета, които ще останат живи и ще заякнат. Посеяни ниви внезапно ще се явят като непосеяни и пълни житници ще се окажат празни. След това ще затръби шумно тръба, и кога я чуят всички, внезапно ще се ужасят. Тогава приятели ще се въоръжат против приятели като врагове. Страх ще обземе земята заедно с обитателите й, и жилките на изворите ще спрат, и 3 часа няма да текат. Всеки, който след всичко това, за което ти предсказах, остане жив, сам ще се спаси и ще види моето спасение и края на вашия век. И ще видят избраните люди, които не са изпитали смърт от раждането си, и ще се измени сърцето на живите, и ще се превърне в друго чувство, защото злото ще се изтреби и лукавството ще изчезне. Вярата ще разцъфти, растлението ще бъде победено и ще се яви истината, която толкова време оставала без плод. Когато той говореше, аз погледнах тогава, пред когото стоях, и той ми каза: аз дойдох да ти покажа времето на идещата нощ. И тъй, ако пак се помолиш и пак постиш 7 дена, аз ще ти покажа повече в деня, в който те чух. Всевишният чу твоя глас. Крепкият видя правилното действие, видя и чистотата, която си пазил от младини. Поради това той ме прати да ти покажа всичко това и да ти кажа: надявай се и не бой се. Не бързай да мислиш с първите времена за суетното, за да те не съдят с такава съща бързина за последните времена. След това аз пак със сълзи се молих и тъй също 7 дена постих, за да навърша 3 седмици, които ми бяха заповядани. А през 8-та нощ сърцето ми пак се смути и аз наченах да говоря пред Всевишния, защото духът ми силно се разпали и душата ми се измъчваше, и казах: Господи, ти още от началото на творението говори. Първият ден рече: да бъде небе и земя, и твоето слово биде дело свършено. Тогава се носеше духът, и тъмнина обгръщаше наоколо, и мълчание, нямаше още звук на човешки глас. Тогава ти заповяда да излезе от твоето съкровище изобилната светлина, за да се яви твоето дело. Във втория ден ти създаде въздуха на твърта и му заповяда да отдели водата и да произведе разделение между водите, за да се издигне една част от тях нагоре, а другата да остане долу. В третия ден ти заповяда на водите да се съберат на 1/7 част от земята, а 6-те части изсуши, за да служат пред тебе за засяване и обработване. Твоето слово излизаше и веднага се явяваше дело. Изведнъж се появиха безбройно множество плодове и много различни приятности за вкуса, цветя, непроменливи във вида си, и неизказано благоуханен дъх. Всичко това бе извършено в третия ден. В четвъртия ден ти заповяда да се яви сиянието на слънцето, светлината на луната, разположението на звездите, и заповяда те да служат на човека, който щеше да бъде създаден. В петия ден ти каза на 7-та част, дето бе събрана водата, да произведе живот, хвъркати и риби, което и биде извършено. Нямата и бездушна вода по знак от Бога произведе животни, за да възвестяват всички родове твоите чудни дела. Тогава ти запази 2 животни. Едното се наричаше бегемот, а другото левиатан.
Ти ги отдели едно от друго, защото седмата част, дето беше събрана водата, не можеше да ги побере заедно. На бегемота даде една част от земята, изсушена в третия ден, да живее там, дето има с хиляди гори. На Левиатана даде седмата водна част и го запази, да служи за храна на уния, на които ти искаш и когато искаш. А в шестия ден ти заповяда на земята да произведе пред тебе добитък, зверови и влечуги, а след тях ти сътвори Адама, когато постави господар над всички твои твари, и от които произхождаме всички ние и народът, който ти избра. Всичко това аз казах пред тебе, Господи, защото ти за нас си създал този свят, а за другите народи, произлезли от Адама, ти каза, че те са нищо, че приличат на слюнка и че всичкото им множество ти оприличи на капки, капещи и съд. И сега, Господи, ето тия народи, признати от тебе за нищо, наченаха да ни владеят и да ни поглъщат, а ние, твоят народ, който ти нарече свой първенец, единороден, възлюбен свой, сме предадени в техни ръце. Ако този свят е създаден за нас, то защо ние не получаваме наследие заедно със света и до кога това? Глава 7. Когато изговорих тия думи, пратен ми биде ангелът, който беше пращан при мене миналите нощи и ми каза: «Стани ездра и чуй думите, които дойдох да ти говоря». Аз леко: «Говори, господарю мой». И той ми каза: «Морето е разположено в пространно място, за да бъде дълбоко и безмерно, но входът в него се намира в тясно място, тъй че прилича на реки. Който би искал да влезе в морето и да го види, или да владее над него, ако не мине през тясното, как може да стигне до широкото? Или друго сравнение. Градът е построен и разположен на равнина и е пълен всякакви блага, но входът в него е тесен и разположен на стръмнина, тъй че отдясно е огън, а отляво дълбока вода. Между тях, сиреч между огъня и водата, има само една пътека, където може да се вмести само човешко стъпало. Ако този град се даде за наследство човеку, как той ще си получи наследството, ако никога не мине през лежащата на пъти опасност?» Аз казах: «Тъй, Господи». И той ми рече: «Такъв е и делът на Израиля. За тях аз създадох света, но когато Адам наруши моите наредби, биде определено да стане онова, що бе извършено. И станаха входовете на този свят тесни, болезнени, мъчни, както и малки, лукави, пълни с бедствия и изискващи голям труд. А входовете на бъдещия век са широки, безопасни и принасят плод за безсмъртие. И тъй, ако влизащите, които живеят, не влязат в тая теснота и неволя, те не ще получат онова, що е приготвено. Защо проче се смущаваш, когато си тленен, и защо се вълнуваш, когато си смъртен? Защо не прие в сърцето си бъдещето, а прие настоящето?» Аз отговорих и казах: «Владико Господи, ето ти определи със закона си, че праведните ще наследят това, а грешните ще загинат. Праведните ще претърпят теснота, надявайки се за широко, а живялите нечестиво, ако и да са претърпели теснота, няма да видят широкото». И той ми каза: «Няма съдия по-горен от Бога, няма кой да разбира повече от Всевишния. Мнозина гинат в този живот, защото не мърят за предложения тям Божий закон. Защото Бог строго е заповядал на идещите, кога дойдат, какво да вършат, за да бъдат живи, и какво да пазят, за да не бъдат наказани. А те не послушаха и му се възпротивиха, утвърдиха в себе си суетна мисъл, увлякоха се от греховни измами, казаха за Всевишния, че го няма, не познаха пътищата му, презряха закона му, отхвърлиха обещанията му, нямаха вяра към неговите обреди, наредби, не вършиха неговите дела. И затова е здра на празните празно, а на пълните пълно. Ето, ще дойде време, когато ще се явят личбите, които ти предсказах, и ще се яви невестата, и с появата си ще се покаже скривана сега от земята. И всеки, който се избави от изброените попреди злини, сам ще види моите чудеса, защото ще се яви моят син Иисус, заедно с ония, които са с него, и останалите ще се наслаждават 400 години, а след тия години ще умре син ми Христос
и всички люди, които дишат. И ще се върне светът в старото мълчание за 7 дни, както е било преди, тъй, че никой не ще остане. А след 7-те дена ще се събуди и заспалият свят, и поквареният ще умре. И земята ще върне уния, които спят в нея, и праха на уния, които мълчаливо и него обитават, а хранилищата ще върнат покварените тям души. Тогава ще се яви Всевишният на съдилищния престол, ще преминат нещастията и ще се изчерпи дълготърпението. Само един съд ще прибъде, истината ще се утвърди, вярата ще се укрепи. След това ще дойде делото, ще се открие въздаянието, ще се издигне правдата, ще престане господството на неправдата. Аз казах, Авраам пръв се моли за содомците, Мойсей за бащите, които бяха съгрешили в пустинята, след него и Исус за Израиля в дните на Ахана, Самуил и Давид за погубваните, Соломон за уния, които дойдоха за освещението, Илия за уния, които получиха дъжд и за мъртвеца, за да оживее, Езекия за народа през времето на Сенахирима и мнозина за мнозина. И тъй, ако тогава, когато би се усилила покварата и бе се умножила неправдата, праведни се молиха за неправедни, защо това да не стане и сега? Той ми отговори и рече, сегашният век не е край. Често в него няма слава, затова са се молили немощните, а съдният ден ще бъде край на това време и начало на времето на бъдещето безсмъртие, когато ще премине тлението, ще престане невъздържанието, то ще пресече неверието, а ще възрасте правдата, ще влезне истината. Тогава никой не ще може да избави загиналия, нито да погуби оногова, който е победил. Аз отговорих и казах, ето моята първа и последна дума. По-добре щеше да бъде, ако се не дадеше Адаму земята, или след като му е вече била дадена, да беше задържан да не се греши. Каква полза за човеците в сегашния век да живеят в скръб, а след като умрат да очакват наказание? О, какво направи ти, Адаме, когато ти се греши, не падна само ти, а и ние, които произлизаме от тебе. Каква нам полза, че ни е обещано безсмъртно време, а сме вършили смъртни дела? Нам е предсказана вече вечна надежда, а ние негодните станахме суетни. Нам бяха приготвени здрави и мирни жилища, а ние живяхме лошо. Приготвена бе славата на Всевишния, за да покрие уния, които са живяли кротко, а ние ходихме и с лоши пътища. Ще бъде показан раят, чийто плод си остава нетленен, и в който има почивка и изцеление, но ние не ще влезем в него, защото се навъртахме в места безплодни. Лицата на уния, които са имали въздържание, ще блеснат по-светло от звездите, а нашите лица са по-черни от тъмнината. Ние не помислехме през живота си, когато вършихме беззаконие, че след смъртта ще страдаме. Той отговори и каза, това е помисъл за борбата, която трябва да води родилият се на земята човек, та ако бъде победен да претърпи онова, за което ти каза, ако пък победи, да получи това, за което аз говоря. То е онен живот, за който Мойсей, когато беше жив, каза на народа думайки, избери си живот, за да живееш. Но не повярваха нито нему, нито на пророците след него, нито на мене, който им говорих, че няма да има скръб за тяхната погибел, както ще има радост за уния, които е приготвено спасение. Аз отговорих и казах, знае Господи, че Всевишният се нарича милосърден, защото ще помилва уния, които още не са дошли на свят, и е милостив към уния, които прекарват живот по Неговия закон. Той е дълготърпелив, защото показва дълготърпение към съгрешилите, като към свое творение. Той е щедър, защото е готов да дава според нуждата, и много милостив, защото увеличава милостите си към тия, които сега живеят, и към живелите, и към уния, които ще живеят. Защото, ако той не увеличаваше своите милости, светът не би могъл да продължава да живее с уния, които обитават в него. Той дава дарове, защото, ако не даряваше според благостта си, за да могат уния, които са извършили нечестие, да се облегчат от своите беззакония, то не би могла да остане жива нито 10 000 част от човеците. Той е съдия, и ако не прощаваше уния, които са сътворени чрез негово слово, и не изтребваше многото престъпления, може би от безбройното множество,
бих останали само твърде малцина. Глава 8. Той ми отговори и каза: Всевишният е сътворил този свят за мнозина, а бъдещия за малцина. Ще ти кажа, Ездра, едно подобие. Както земята, ако я попиташ, ще ти каже, че дава твърде много вещество, от което правят глинени вещи, а малко прах, от който излиза злато, тъй са и делата на този свят. Мнозина са сътворени, но малцина ще се спасят. Аз отговорих и казах: Душо, лъпни смисъл и погълни мъдростта, защото ти обеща да слушаш и пожела да пророкуваш, а ти е дадено време само да живееш. О, Господи, нима няма да позволиш на твоя раб да се помолим пред тебе, да се даде на сърцето ни семе и на разума ни разработване, за да произлезе плод, от който би могъл да живее всеки покварен, който ще носи името човек. Ти си един и ние сме едничкото творение на твоите ръце, както ти каза. И как проче сега в майчината утроба се образува тялото и ти даваш членове? Как се запазва твоето творение в огъня и във водата? И как твоето пак създание търпи 9 месеца в себе си твоята твар, в него сътворена? И пазещото, и пазимото, и едното и другото се спазват, и майчината утроба своевременно връща спазеното, което в нея е израсло. Ти си заповядал от самите членове, си реч от ненките, да се дава мляко, плод от ненки, за да се храни по някое време създаденото, а сетне ти ще го предадеш на твоето милосърдие. Ти си го възпитал с правдата си, научил си го на твоя закон, направил си го с твоя разум и ще го умъртвиш като свое творение и пак ще го съживиш като свое дело. Ако ти погубиш създаденото с такава грижа, то по твоя заповед лесно е да се навреди, защото и онова, що е било създадено, да се запази. И сега, Господи, аз ще кажа: за всеки човек ти повече знаеш, но ще кажа за твоя народ, за който страдам, за твоето наследие, за което проливам сълзи, за Израиля, за когото скърбя, за Якова, за когото се съкрушавам. Ще начина да се моля пред тебе за себе си и за тях, защото виждам грехопадението, в което изпаднахме ние, живеещите на земята. Но аз чух, че скоро ще дойде съдия, затова чуй гласа ми, вслушай се в думите ми и аз ще говоря пред тебе. Начало на думите на Ездра преди да бъде взет. Аз казах: Господи, който живееш вечно, чието очи са устремени към най-високото и небесното, чието престол е неоценим и славата непостижима, комуто с трепет предстоят ангелски воинства, служещи във вятър и огън, чието слово е истинно и думите неизменни, повелението силно и управлението страшно, чието поглед бездни пресушава, гневът планини разтопява и истината вечно пребъдва, чуй молитвата на твоя раб и вслушай се в молбата на твоето създание, докле съм жив ще говори и докле разбирам ще отговарям. Не се взирай в греховете на твоя народ, а в уния, които истински ти служат. Не обръщай внимание върху нечестивите дела на езичниците, а върху уния, които спазиха твоите завети през бедствия. Не мисли за уния, които лъжливо са постъпвали пред тебе, а спомни си за тия, които по твоя воля познаха, що е страх. Не погубвай уния, които са живяли животински, а погледни тия, които ясно учиха на твоя закон. Не се гневи и против уния, които са признати за по-лоши от зверове, но възлюби уния, които всякога се надяват на твоята правда и слава, защото ние и бащите ни от такива болести страдаме. А ти, заради нас грешните, милосърден ще се наречеш. Ако поискаш да ни помилуваш, ще се наречеш милосърден, защото ние нямаме праведни дела. А праведните, които са придобили много дела, според своите дела ще получат възмездие. Какво е човек, да му се гневиш, и той е покварен, да се нагорчаваш толкова от него? Наистина, няма никой измежду родените, който да не е постъпил нечестиво, и няма никой измежду теб, изповядващите, който да не е съгрешил. Тъкмо в това и ще се яви твоята правда и твоята благост, Господи, когато помилуваш уния, които нямат същина от добри дела. Той ми отговори и рече: Ти каза справедливо нещо, и според както рече, така и ще стане, защото наистина аз не мисля за делата на уния създания, които са съгрешили преди смъртта, преди съда, преди гибелта, но се радвам за подвизите на праведните,
и си спомням как те са странствали, как са се спасявали и са се трудили да заслужат награда. Както аз казах, тъй си е. Както земеделецът сее по земята много семена и съди много растения, но не всичко посеяно се спазва след време и не всичко насадено хваща корен, тъй и не всички уния, които са посеяни в тоя век, ще се спасят. Аз отговорих и казах, ако съм придобил благодат, ще говоря. Както семето на земеделеца, ако не изникне, или навреме не приеме твоя дъжд, или се разваля от много дъжд загива, тъй е и човек създаден от твои ръце, и ти се наричаш негов първообраз, защото си подобен нему, за когото си създал всичко, и когото ти уподоби на семето на земеделеца. Не гневи се против нас, но пощади твоя народ и помилувай твоето наследие, защото ти си милосърден към създанието си. Той ми отговори и каза, сегашното е за сегашните и бъдното за бъдните. Много ти не достига, за да можеш обикна моето създание повече от мене, ако и често да съм се доближавал до самого тебе, а никога до неправедните. Но и по това ти си дивен пред Всевишния, задето си се смирил, както ти прилича, и не си съдил за себе си тъй, че много да се славиш между праведните. Много и горчиви неволи в последно време ще постигнат уния, които населяват света, защото те ходеха много горделиво. А ти си грежи за себе си и търси слава за подобните на тебе, защото за вас е отворен раят, насадено е дървото на живота, предназначено е бъдното време, готово изобилието, съграден е градът, приготвени са покой, съвършена благост и съвършена премъдрост. Коренът на злото е запечатан за вас, немощта и тлението са скрити от вас и покварата бяга в ада, за да бъде забравена. Минаха болестите и накрая се показа съкровището на безсмъртието. Не се труди повече да изпитваш за множеството на загиващите, защото като получиха свобода, те презряха Всевишния, пренебрегваха законите му и оставиха пътищата му. А още и праведниците му потъпкаха и казваха в сърцето си, няма Бог, макар и да знаеха, че са смъртни. Както вас чака онова, за което се каза попреди, тъй и тях жажда и мъки, които са приготвени. Бог не искаше да погуби човека, но самите създадени обеславиха името на Оногова, който ги е сътворил, и се показаха неблагодарни към Оногова, който им бе приготвил живот. Поради това, моят съд сега наближава. Това не съм открил на всички, а само на тебе и на малци на тебе подобни. Аз отговорих и казах, ето сега, Господи, ти ми показа много личби, които ще наченеш да твориш при края, но не показа кога. Глава 9. Той ми отговори и рече, като измерваш, измервай времето в себе си, и кога видиш, че е изминала една част от посочените преди личби, тогава ще разбереш, че тъкмо е това времето, когато Всевишният ще начене да посещава създадени от него свят, когато в света се появят колебания на земята, смутове у народите, тогава ще разбереш, че за това е говорил Всевишния от дните преди тебе, от начало. Както всичко сътворено в света има начало и край, тъй свърши, като бива явен, тъй и времената на Всевишния имат начало, което се открива чрез чудеса и сили, и край, който се появява чрез действия и личби. Всеки, който се спаси и който успее чрез делата си и вярата, в която вярвате, да избегне отказаните попреди нещастия, ще остане и ще види моето спасение в земята ми и в пределите ми, които съм си осветил от векове. Тогава ще съжаляват уния, които са отстъпили сега от моите пътища, и уния, които са ги отхвърлили с презрение, ще бъдат в мъки, уния, които не ме познаха, получавайки през живота си благодеяния, и пренебрегнаха моя закон, не го разбраха, но го презряха, когато още бяха свободни и когато още беше им отворено място за покаяние, те ще ме познаят след смъртта си в мъката. Ти не любопитствай повече, как нечестивите ще се мъчат, но изследвай, как и кога ще спасят праведните, на които принадлежи светът и заради които е светът. Аз отговорих и казах. Преди говорих и сега казвам, и сетне ще говоря, че тие, които ще загинат, са повече от уния, които ще се спасят,
както вълна е повече от капка. Той ми отговори и рече: каквато нивата, такова и семето, каквито цветята, такива и шарките, какъвто работникът, такава и работата, какъвто земеделецът, такова обработването, защото тогава беше време на века. Когато приготвях света, преди той да е бил за обиталище на уния, които сега живеят в него, никой ми не противоречи. А сега, когато този свят бе създаден, нравите на сътворените се развалиха при неоскъдна жетва и неизследван закон. И разгледах аз света и ето, оказа се опасност от замисли, които се появиха в него. Аз видях и го пощадих. И запазих за себе си едно зърно от грозда и един сад от многото. Нека загине множеството, което напразно се е родило, и нека се запази моето зърно и моят сад, който отгледах с голям труд. А ти, когато изтекат други 7 дена, без да постиш обаче през това време, и когато излезеш на цъфново поле, дето няма съградена къща, и наченеш да се храниш само с полски цветя, без да вкусваш месо, ни да пиеш вино, а само с цветя, моли се на Всевишния непрестанно, и аз ще дойда и ще ти говоря. И отидох, както той ми каза, на полето, което се нарича Ардат, и седнах там в цветята, и вкусвах от полските треви, и храната от тях ме насищаше. След 7-те дена аз лежах на тревата и сърцето ми пак се смущаваше, както попреди. Устата ми се отвориха и аз наченах да говоря пред Всевишния и казах: о Господи, ти, който сега се явяваш нам, явил си се на бащите ни в непреходна и безплодна пустиня, когато те излязох из Египет, и си казал: чуй ме, Израилю, и внимавай на думите ми, семе Яковово. Ето аз сея у вас моя закон, и той ще принесе у вас плод, и вие ще се славите вечно с него. Но нашите бащи, които приеха закона, не го изпълниха и не запазиха твоите наредби. И макар плодът от твоя закон и да не загина, пък и не можеше да загине, защото беше твой, но загинаха уния, които приеха закона, без да запазят онова, що бе в него посеяно. Обикновено бива тъй, че ако земята е приела семе или морето кораб, или някой съд храна или питие, и ако бъде повредено онова, в което е посеяно, или онова, в което е вместено, в такъв случай загива заедно и самото посеяно, или вместено, или прието, и пред нас няма вече да остане приетото. Но с нас не е тъй. Ние, които приехме закона, съгрешавайки, загинахме, както и нашето сърце, което го прие. Но законът не загина и остава си в сила. Когато говорих това в сърцето си, аз погледнах с очите си и видях отдясно жена. И ето тя плачеше и ридаеше с висок глас и силно страдаше душевно. Дрехата й бе раздрана, а на главата й пепел. Тогава аз оставих размишленията, с които бях зает, и като се обърнах към нея, казах й: за какво плачеш и за какво толкова скърбиш душевно? Тя отговори: остави ме, господарю мой, да оплаквам себе си и да отвоя скръбта си, защото съм много огорчена душевно и съм много унизена. Аз се попитах: какво си претърпяла, кажи ми? А тя ми отговори: аз, твоята рабиня, бях неплодна и, имайки мъж, не раждах 30 години. Всеки час, всеки ден през тия 30 години, аз непрестанно молех Всевишния. И след 30 години Бог чу мене, твоята рабиня, видя смирението ми, слуша се в скръпта ми и ми даде син. И аз му се много зарадвах, и мъж ми, и всичките ми съграждани, и ние много прославяхме Всевишния. Аз го откърмих с голям труд, и когато той порасне и отиде да се жени, аз устроих пиршествен ден. Глава 10. Но когато син ми влезе в брачния си чертог, той падна и умря. И всички ние обърнахме светилниците, и всичките ми съграждани станаха да ми утешават, и аз почивах до нощта на другия ден. А когато всички престанаха да ми утешават, за да ме оставят на спокойствие, аз станах през нощта, побегнах и дойдох, както виждаш, на това поле, и мисля да се не връщам вече в града, а да си остана тук, да не ям, нито да пия,
но непрестанно да плача и да постя, докле умра. Като оставих размишленията, с които бях зает, аз с гняв и отговорих и казах: «О, най-безумно от всички жени! Не виждаш ли нашата скръп и това, що ни се случи, че Сион, нашата майка, чрезмерно скърби, крайно унизена и горко плаче? И сега, когато ние всички скърбим и тъжим, защото всички сме нажалени, нима ти ще тъжиш само за сина си? Попитай земята и тя ще ти каже, че тя именно трябва да оплаква падането на толкова много нейни рожби, защото всички родени от нея отначало и други, които ще произлязат, почти всички загиват, и толкова много от тях се предават на изтреба. И тъй, кой трябва повече да тъжи, ако не оная, която е изгубила толкова множество, а не ти, която скърбиш за едно го? Ако ми кажеш, моят плач не прилича на плача на земята, защото аз изгубих плода на отровата си, който съм носила стъга и родила с болки, а земята изгубва според свойството си настоящото множество по нея, както отхождата и дохожда, и аз ще ти кажа, че както ти с мъка си родила, тъй също и земята дава своя плод на човека, който отначало я обработва. Поради това, въздръж се сега от скръпта си и мъжествено пренеси загубата, що те е постигнала, защото ако признаеш, че Божието определение е праведно, ще получиш, когато му дойде времето, сина си, и ще бъдеш прославена между жените. И тъй, върни се в града при мъжа си.» Но тя каза: «Няма така да направя. Няма да се върна в града, но тук ще умра.» Като продължавах да говоря с нея, аз рекох: «Не прави това, но чуй съвета ми, защото колко са неволите на Сион. Утеши се заради скръпта на Йерусалим, защото ти виждаш, че нашето светилище е опустошено, нашето алтар е съборен, храмът ни е разрушен, псалтирът ни е унизен, песните млъкнаха, радостта ни изчезна, светлината на светилника ни угасна, ковчегът на завета ни е разграбен, светинята ни е осквернена и името, което нам е наречено, почти е поругано, децата ни позор претърпяха, свещениците ни са избити, левитите ни са в плен отведени, момите ни са осквернени, жените ни претърпяха насилие, праведниците ни са отвлечени, децата ни загинаха, момците ни са в робство, юнаците ни изнемогнаха. И което е най-тежко, знамето на Сион изгуби славата си, защото е предадено в ръцете на ония, които ни мразят. Затова остави голямата си тъга и отложи многото скърби, за да се смили над тебе всесилният и всевишният да ти даде успокоение и облегчи мъките. При тия ми думи към нея, лицето и погледът ти неочаквано светнаха, и ето видът ти стана бляскав, тъй че аз, оплашен от нея, размислях какво ще е това нещо. И ето, тя изведнъж извика толкова силно и толкова страшно, че от тоя нейн вик земята се разлюля. И аз видях. И ето, жената вече не ми се явяваше, но се градеше град. И мястото му се отбелязваше върху широки основи. И аз, оплашен, високо извиках и казах: «Де е ангел Уриил, който отначало дохожда при мене, защото той ме доведе до такова изумение, в което целта на стремежа ми се изгуби и молитвата ми се обърна на злословие?» Когато говорих това, той дойде при мене и ми видя. И ето аз лежах като мъртъв и в несвяст. Той ме улови за дясната ръка, подкрепи ми и като ми изправи на нозе, каза ми: «Какво ти е? Защо разумът ти и чувствата на сърцето ти са смутени, от какво се смущаваш?» «От това, му отговорих аз, че ти ми остави.» И постъпвайки по твоите думи, излязох на полето и ето видях и още виждам онова, за което не мога да разправя. А той ми каза: «Стой мъжествено и аз ще ти обясня.» «Казвай ми, господаре мой», рекох аз, «само не ме оставяй да не умра на празно, защото видях, което не знаех, и чух, което не зная. Моето чувство ли ме лъжи или душата ми бълнува на съне? Затова моля ти се да обясниш на мене, твой раб, това мое изумение.» Като ми отговаряше, той каза: «Слушай ме, и аз ще те науча и ще ти обясня онова, което ти оплаши, защото Всевишният ще ти открие много тайни. Той вижда твоя прав път, че ти непрестанно скърбиш за народа си и силно тъжиш за Сион.
Това значи видението, което преди малко ти се яви. Жената, която видя, че плаче и ти се мъчеше да утешиш, която сетне стана невидима, а теб се яви град, който се зидаше и която ти разказа за смъртта на сина си. Ето какво значи. Жената, що ти видя, това е Сион, а което ти каза оная, която ти видя като град, току-що наченал да се зида, че тя 30 години била неплодна, с това се посочва, че през 30 години в Сион още не е била принасена жертва. След 30 години неплодната родила син. Това беше тогава, когато Соломон създаде града и пренесе жертви. А дето ти каза, че с труд го отхранила, това беше обитаването в Ерусалим. А дето ти каза, че сини, като влязъл в чертога си, паднал и умрял, това беше падането на Ерусалим. И ето ти видя подобието й, и как тя скърбеше за сина си, мъчеше се да я утеши за станалото, това трябваше да ти се открие. А сега Всевишният, като вижда, че ти скърбиш от душа и от все сърце страдаш за него, показа ти светлината на славата му и неговата красота. Так му затова ти заповядах да живееш на полето, дето няма къща. Аз знаех, че Всевишният ще ти покаже това. Затова и заповядах да дойдеш на полето, дето не е положена основа на здание, защото не можеше да съществува дело на човешко строение там, дето начеваше да се показва градът на Всевишния. И тъй не бой се, и да се не плаши сърцето ти, но влез и погледни блясъка и великолепието на строежа, колкото могат да виждат очите ти. След това ще чуеш, колкото могат да чуват ушите ти. Ти си по-блажен от мнозина и си повикан при Всевишния, както малцина. Утре през нощта остани тук, и Всевишният ще ти покаже видение на най-велики дела, които той ще извърши за обитателите земни в последните дни. И спах през оная нощ и през следната, както ми той заповяда. Глава 11. И видях сън, и ето от морето се издигна орел, който имаше 12 перести крила и 3 глави. И видях, ето той простираше крилата си на цялата земя, и всички небесни ветрове духаха върху него, и облаци се събираха, и видях, че от перата му излизаха други малки пера, и от тях излизаха още по-малки и къси. Главите му почиваха, и средната глава беше по-голяма от другите глави, но тъй също почиваше заедно с тях. И видях, ето орелът летеше на крилата си, и царуваше над земята и над всичките обитатели. И видях, че всичко поднебесно беше му покорно, и никой му се не противеше, нито една от съществуващите на земята твари. И ето орелът застана на ногтите си и издаде глас към перата си и каза: «Не бодърствайте всички заедно, спете всяко едно на мястото си и бодърствайте поред, а главите нека се запазят за най-сетне». Видях, че гласът му излизаше не от главите му, но и средата на тялото му. Изброих малките му пера, те бяха 8. И ето от дясната страна се издигна едно перо и се възцари над цялата земя. И когато се възцари, настана краят му и мястото му изчезна. След това се издигна друго перо и царува, то владя през дълго време. Когато то владееше и краят му се бе приближил, за да изчезне и то, както и първото, ето чу се глас, който му казваше: «Чувай ти, което толкова време владя земята, ето какво ти известявам преди да наченеш да си изгубваш. След тебе никой няма да владее толкова време като тебе, нито половината от това». И дигна се третото перо и владя, както и по-първите, но и то изчезна. Тъй стана и с всички други, те владяха и сетне изчезваха завинаги. Аз видях, че от време на време от дясна страна си издигаха останалите пера, за да началстват и те, и някои от тях началстваха, но веднага изчезваха, а други от тях се издигаха, ала не добиваха власт. След това не се вестяваха вече 12-те пера, нито двете малки пера, и на тялото на орела не остана нищо, освен 2 почиващи глави и 6 малки пера. Аз видях и ето, от 6-те малки пера 2 се отделиха и останаха под главата, що бе отдясно, а 4-те си оставаха на своето място.
Сетне подкрилните пера се опитваха да се издигнат и да властват, и ето едното се издигна, но веднага изчезна, а следващите изчезваха още по-скоро от напрежните. И видях, ето, двете останали пера се опитваха тъй също да царуват. Когато те се опитваха, една от почиващите глави, която беше средна, се събуди, и тя беше по-голяма от другите две глави. И видях, че двете други глави се съединиха с нея, и тая глава, като се обърна заедно с уния, които бяха съединени с нея, погълна двете подкрилни пера, които се опитваха да царуват. Тая глава заплаши цялата земя и владя надземните обитатели с голямо угнетение и държа властта над земното кълбо повече от всички крила, които бяха. След това видях, че и средната глава внезапно изчезна, както и крилата. Оставаха двете глави, които по същия начин царуваха на земята и над нейните обитатели. И ето главата, що бе отдясно, погълна оная, що бе отляво. И чух глас, който ми казваше: гледай пред себе си и размишлявай за това, що виждаш. И видях, ето, нещо прилично на лъв, който излязъл от гората и реве, издаде глас човешки към орела и каза: чувай какво ще ти говоря и какво ще ти каже Всевишният. Не си ли ти, що си останал от четирите животни, които аз отредих да царуват в моя свят, за да дойде чрез тях краят на уния времена? И четвъртото от тях дойде, победи всички предишни животни и държа света в голям трепет и цялата вселена в люто угнетение и с най-тежко притеснение на подвластните, и толкова дълго време с коварство обитава на земята. Ти съди земята не по правда. Ти притесняваше кротки, увреждаше миролюбиви, обичаше лъжци, разоряваше жилищата на уния, които принасяха полза, и разрушаваше стените на уния, които ти вреда не причиняваха. И твоето безчестие стигна до Всевишния, твоята гордост до силния. И погледна Всевишният времената на гордостта, и ето те се свършиха и мярката на злодеянията и се изпълни. Затова изчезни ти, орле, със страшните си крила, с гнусните си пера, с злите си глави, с жестоките си ногти и с цялото си негодно тяло, за да си отдъхне цялата земя и да се избави от твоето насилие и да се надява на съд и милосърдие от Създателя си. Глава 12. Когато лъвът говореше на орела тия думи, аз видях, че не се явяваше вече главата, останала заедно с четирите крила, които бяха преминали към нея, и се издигаха, за да царуват, но царството, на които беше слабо и пълно с размирици, и видях, и ето те изчезнаха, и цялото тяло на орела изгаряше, и ужас обзе земята, и аз от безпокойство, изумение и от голям страх се събудих и казах на духа си: ето, ти ми причини това, чрез твоето изследване, пътищата на Всевишния. Ето, сърцето ми още трепери, и духът ми твърди изнемогни, в мен не остана сила от големия страх, който ме порази в тая нощ. Ще се помоля, проче, сега на Всевишния да ме подкрепи до край. И казах: владико Господи, ако съм придобил благодат пред твоите очи, ако си намерил по-праведен от мнозина и ако моята молитва наистина е достигнала до твоето лице, подкрепи ме. И покажи на мене, твой раб, значението на това страшно видение, за да успокоя напълно душата си. Защото ти ме счете за достоен да ми покажеш последните времена. И той ми каза: значението на това видение е такова. Орелът, който ти видя да се издига от морето, е царството, що бе показано във владение на Даниила, твоя брат. Но немо не бе разяснено това, което сега аз ти разяснявам. Ето настъпва дни, когато ще се издигне на земята царство, по-страшно от всички царства, които са били пред него. В него ще царуват един след друг 12 царе. Вторият от тях ще начене да царува и ще удържи властта по-дълго време, отколкото другите 12. Такова е значението на 12-те крила, които ти видя. А дето чу, говориш глас, що изхождаше не от главите на орела, но от средата на тялото му, това означава, че след времето на това царство ще произлязат немалки разпри и царството ще се изложи на опасност да пропадне, но то няма да падне тогава и ще се възстанови в първичното си състояние.
А дето видя 8 малки подкрилни пера, съединени с крилата, това означава, че в царството ще се издигнат 8 царе, чието времена ще бъдат леки и годините скоротечни, и двама от тях ще загинат. Кога начене да наближава средното време, четирима ще се запазят до онова време, когато бъде близо краят му, а двама ще се запазят до края. А дето видя 3 глави почиващи, това означава, че в последните дни на царството Всевишният ще въздигне 3 царства и ще им почини много други, и те ще владеят над земята и над нейните обитатели с по-голямо притеснение, отколкото всички, що са били преди тях. Затова те са и наречени глави на орела, защото тъкмо те ще довършат беззаконията му и ще му турят край. А дето видя, че голямата глава повече се не явява, това означава, че един от царете ще умре на постелката си, и то с мъки, а другите двама меч ще погълне. Мечът на едногото ще погълне оногова, който е с него, но и той след време от меч ще умре. А дето видя, че двете подкрилни пера преминаха към главата, що бе отдясно, това са оние, които Всевишният е запазил до края на царството, сиреч, оскъдното и препълнено с безпокойства царство. Лъвът, който ти видя да излиза от гората с рев, да говори на орела и да го изобличава в неговите неправди, с всичките му думи, които ти чу, това е помазаникът, запазен от Всевишния до края против тях и против нечестията им, който ще ги изобличи и ще им представи техните притеснения. Той ще ги изправи пред съда на живите и след като ги изобличи, ще ги накаже. По своето милосърдие, той ще избави остатъка от моя народ, уния, които са се запазили в моите предели, и ще ги зарадва, докле настане краят, съдния ден, за който ти бях казал отначало. Такъв е сънят, който ти видя, и такова е значението му. Само ти бе достоен да знаеш тая тайна на Всевишния. Всичко това, що видя, напиши на книга и остави на скрито място. И научи на него мъдрите от народа си, чието сърца намери способни да възприемат и да пазят тия тайни. А ти остани тука още 7 дена, за да ти се покаже онова, което ще бъде угодно на Всевишния да ти покаже, и си отиде от мене. Когато след като изминаха 7 дена, целият народ чул, че аз не съм се върнал в града, събраха се всички от малко до голямо и като дойдоха при мене, казаха ми: «С какво прегрешихме против тебе и с какво ти обидихме, та ни остави и седиш на това място? От целия народ само ти ни остана като грозд от лоза, като светило на тъмно място и като пристанище и кораб, избавен от буря. Нима са малко бедите, които ни постигнаха. Ако ни оставиш, по-добре щеше да бъде за нас да бяхме изгоряли, когато горя Сион, защото ние не сме по-добри от уния, които там измряха». И плакаха те с висок глас, като им отговарях, аз казах: «Надявай се, Израилю, не скърби доме Яковов, защото Всевишният ви помни, и силният не ви е забравил в бедите, и аз не съм ви оставил и не съм си отишъл от вас, но дойдох на това място да се помоля на разорения Сион и да прося милосърдие за унизената ваша светиня. Сега нека всеки отиде в дома си, и аз ще дойда при вас след тия дни». И народът си отиде в града, както му казах, аз пък останах на полето 7 дена, както ми беше заповядано, и се храних през тия дни само с полски цветя, и тревата ми беше храна. Глава 13. След 7 дена видях през нощта сън. Ето, от морето се подигна вятър, за да раздвижи всичките му вълни. Аз гледах и ето излезе силен мъж с небесно воинство. И накъдето и да обръщаше лицето си, за да погледне, всичко, що се виждаше под него, трепереше. И накъдето си отиваше, гласът и устата му разгорещяваха се и се топяха всички, които чуваха гласа му, както се топи восък, кога усети огън. След това видях. Ето, събра се безбройно множество люди от 4 небесни ветрове, за да надвият на този мъж, който бе се дигнал от морето. Видях, и ето той си извая голяма планина и полетя на нея. Аз се мъчих да видя страната или мястото, дето бе изваяна тая планина, но не можах. След това видях, че всички, които бяха се събрали тук да го победят, много се оплашиха, но пак се удързостиха да воюват. А той, като видя, че множеството устремно иде, не дигна ръка,
ни копия държеше, нито някакво военно оръжие, но само както видях, той изпущаше из устата си като че ли огнен лъх и из устните си като че ли пламенно дишане и от езика си пущаше искри и бури и всичко това се сля в едно и огнен лъх и пламенно дишане и силна буря. И устремо нападна той това множество, което се бе приготвило да се срази. И изгори всички, тъй че от безбройното множество нищо се не видя, освен прах и само дъх от дим. Видях това и страх ме обзе. След това видях същия мъж да слиза от планината и да свиква при себе си друго мирно множество. И мнозина пристъпваха към него, едни с весели лица, други с тъжни, едни бяха свързани, други биваха донасени. И аз прималях от голям страх, събудих си и казах: ти отначало показа на раба си тия чудеса и ме намери достоен да приемеш молитвата ми. Покажи ми проче и значението на тоя сън, защото, както аз разбирам с разума си, тежко на уния, които ще бъдат оставени до уния дни, а още по-тежко на уния, които не са оставени, защото уния, които не са оставени, бяха печални. Сега разбирам, че онова, що е оставено за последните дни, ще срещне тях, както и уния, които са оставени. Затова те се намериха в големи опасности и големи мъчноти, както показват и сънища. Но за оногова, който е в опасност, по-лесно е да пренесе това, нежели да премине като облако този свят и да не види онова, което ще стане в последните времена. Той ми отговори и каза: ще ти кажа и значението на видението и ще ти открия онова, за което говори. Понеже ти говори за ония, които са оставени, то ето обяснението. Който издържи опасността в онова време, той ще се запази, а които паднат в опасност, това са ония, които имат дела и вяра в всемогъщия. И тъй знай, че ония, които са оставени, са по-блажени от умрялите. Ето обяснението на видението. Понеже ти видя мъж, който се издигаше и сред морето, това е оня, когато Всевишният пази дълго време, който чрез самия себе си ще избави своето творение и ще ръководи уния, които са оставени. А дето видя, че от устата му излизаше като че ли вятър, огън и буря, и че той не държеше нито копия, нито друго някое военно оръжие, но устремът му порази множеството, което бе дошло да го победи, то ето обяснението. Ето настъпва дни, когато Всевишният ще начене да избавя уния, които са на земята, и ще направи да се слисат живеещите на земята, и ще предприемат война едни против други, град против град, област против област, народ против народ, царство против царство. Когато това стане и се явят личбите, които попреди ти показах, тогава ще се открие моят син, когато ти видя като мъж, който се издига. А когато всички народи чуят гласа му, всеки от тях ще остави в собствената си земя войната, която водят помежду си, и ще се събере в едно събрание безбройно множество, като че ще иска да отиде и да го победи. А той ще застане на връх планина Сион, и Сион ще дойде и ще се покаже на всички приготвен и уреден, както ти видя планина изваяна без ръце. А моят син ще изобличи нечестията, измислени от тия народи, които чрез злите си помисли приближиха бурята и мъките, с които ще почнат да се мъчат, и които са подобни на огън, и той без труд ще ги изтреби със закона, който е подобен на огън. А дето видя, че той събира при себе си другото, мирното множество, това са десете колена, които бяха отведени пленници из земите си в дните на цар Осия, когато отведе в плен асирийският цар Салманасар и ги приведе отвъд реката, и те бяха отведени в друга земя. А те решиха в съвете си да оставят множеството езичници и да отидат в далечна страна, дето никога не е живял човешки род, за да пазят там законите си, които не спазваха в страната си. През тесни входове те се доближиха до река Ефрат. Всевишният направи тогава за тях чудеса и спря речните жили, докле те преминаваха, защото през тая страна те вървяха дълго, година и половина. Тая страна се нарича Арсарет. Те живееха там до последно време, и сега, когато те почнат да пристигат, Всевишният пак ще спре жилите на реката, за да могат те да минат. Затова ти видя мирното множество. Но оставените от твоя народ
са уния, които се намират вътре в моите предели, защото, когато начене да изтребва множеството на събраните в едно народи, той ще защити своя народ, който ще остане, и тогава ще им покаже много чудеса. Аз казах: Господи владико, обясни ми това, защо видях мъж да се издига изсред морето? И той ми рече: както не можеш да издириш и да познаеш онова, що е в морското дълбине, така никой на земята не може да види моя син, нито уния, които са с него, освен през време на деня му. Ето изтълкуването на съня, който ти видя, и чрез който само ти си тук просветен. Ти си оставил делата си и си се упражнявал в моя закон и си го изследвал, понеже си наредил живота мъдро и разумността си нарекал своя майка. Затова аз ти показах въздаянието, Всевишния. След 3 дни ще ти покажа друго и ще ти открия нещо важно и чудно. Тогава аз тръгнах и излязох на полето, като славих и благодарях много на Всевишния за чудесата, които той извърши от време на време. И задето той управлява настоящето и онова, което ще произлезе през времената, и там стоях 3 дни. Глава 14. След 3 дни седях под дъба, и ето из капината срещу мен излезе глас и каза: Ездра, Ездра! Аз казах: ето ме, Господи, и се изправих на нозете си. Тогава той ми рече: в капината се открих и говорих аз на Моисея, когато моят народ беше роб в Египет. Пратих го и изведох народа си из Египет, доведох го до планината Синай и го държах при себе си много дни. Тогава му открих много чудеса и показах тайните на времената и края. Заповядах му и казах: тия думи обяви, а другите скри. И сега тебе говоря, личбите, които ти показах, и сънищата, що ти видя, и тълкованията, които чу, вложи ги в сърцето си, защото ти ще бъдеш взет измежду людите и ще общуваш с моя син и с подобни тебе, докле се свършат времената. Защото векът изгуби младостта си и времената се приближават към старост. Понеже векът е разделен на 12 части и 10 му части и половината от 10-та част вече изминаха. И остава онова, което иде след половината от 10-та част. И тъй уреди сега къщата си и вразуми народа си, утеши унизените си, отречи от лението и отстрани от себе си смъртните помисли. Отхвърли човешките теготи, снеми от себе си немощите на естеството и остави на страна тежките за тебе помисли и се готви да се преселиш от тия времена, защото сетне ще настъпят повече неволи, отколкото си видял сега. Колкото светът слабее от старост, толкова ще се умножи злото за живите. Още повече ще се удалечи истината и ще се доближи лъжата, вече бърза да дойде видението, което ти видя. Тогава аз отговорих и казах: ето аз съм пред тебе, Господи. Аз ще отида, както ти ми заповяда, и ще вразумя сегашния народ. Но кой ще научи уния, които сетне ще се родят? Защото светът лежи в тъмнина, и живеещите в него са без светлина. Защото твоят закон е изгорен, и затова никой не знае какво си ти извършил, или каквото трябва те да вършат. Но ако съм придобил милост пред тебе, прати ми Духа Свята го да напиша аз всичко, що е било направено в света от начало, що е било написано в твоя закон, за да могат людите да намерят пътеката и уния, които поискат да живеят в последните времена, да могат да живеят. И той ми отговори и рече: иди, свикай народа и му кажи, да те не търси в течение на 40 дена, а ти си приготви повече дъщици и вземи със себе си Сария, Даврия, Салемия, Ехана и Асиеля, тия петима, сръчни бързописци, и дойди тука. И аз ще запаля в сърцето ти светилото на разума, което няма да угасне, докле се не свърши онова, което ще почнеш да пишеш. И когато свършиш това, едно обяви, а друго тайно предай на мъдрите. Утре в този час ти ще почнеш да пишеш. Тогава аз отидох, както ми той заповяда, и свиках целия народ и казах: слушай, Израилю, тия думи. Нашите бащи бяха странници в Египет и оттам бяха освободени, и приеха закон на живота, който не спазиха, който и вие след тях нарушихте.
Иван бе дадена земя за наследие и земя Сион, но вашите бащи и вие вършихте беззаконие и не следвахте уния пътища, които Всевишният ви бе заповядал. И той, като праведен съдия, отне ви сега онова, което беше ви дарувал, и сега вие сте тук и вашите братя между вас. Ако управлявате вашето чувство и образовате сърцето си, ще запазите живота си и след смъртта ще получите милост, защото след смъртта ще настане съд, когато ще оживеем, и тогава имената на праведните ще се обявят, и делата на нечестивците ще се покажат. Никой сега да не дохожда при мен и да не ме не търси, докле не измина 40 дена. И взех аз петимата мъже, както ми той заповяда, и отидохме на полето и там останахме. И ето на втория ден към мен извика глас: Ездра, отвори си устата и изпи онова, с което ще те напоя. Аз отворих устата си, и ето бе ми подадена пълна чаша, напълнена като че ли с вода, но цветът на това нещо приличаше на огън. Тогава взех и пих, и когато пих, в сърцето ми закипя разум, а в гърдите ми растеше мъдрост, и понеже духът ми се подкрепваше от паметта, устата ми бяха отворени и вече се не затвориха. Всевишният даде разум на петимата мъже, и те нощя пишеха поред онова, което им се казваше и което те не знаеха. Те нощя ядяха хляб, пък аз говорех деня, а нощя не мълчах. 40 дена бяха написани 94 книги. И когато изтекоха 40 дена, Всевишният каза: Първите, които ти написа, изложи открито, за да ги четат и достойни, и недостойни, но последните 70 запази, за да ги предадеш на мъдрите измежду народа, защото в тях е проводникът на разума, изворът на мъдростта и реката на знанието. Тъй и направих. Глава 15. Говори тъй, че да чуе моят народ думите на пророчеството, които ще вложа в твоите уста, казва Господ, и поръчи да се напишат те на хартия, защото са верни и истински. Не бой се, че против тебе ще корят замисли, и да те не смущава неверието на уния, които ще говорят против тебе, защото всеки неверник в неверието си ще умре. Ето, аз ще напратя, казва Господ, върху земния кръг бедствия, меч и глад, смърт и гибел, заради нечестието на людите. То оскверни цялата земя, и гибелните им дела станаха премного. Затова Господ казва: Няма вече да мълча за беззаконията, които те нечестиво вършат, и няма да търпе от тях онова, което те престъпно вършат. Ето, невинната и праведна кръв вика към мене, и душите на праведните непрестанно викат. Ще им отмъстя, казва Господ, и ще си взема от тях всяка невинна кръв. Ето, моя народ водят като стадо на клане. Няма вече да търпе да живее той в Египет, но ще го изведа с ръка силна и с мишца висока, и ще накаже Египет с пораза, както преди, и ще погубят цялата му земя. Ще заплаче Египет и основите му, наказани с порази и отмъщение, което ще му напрати Бог. Ще заплачат земеделците, които обработват земята, защото семената им ще оскудеят от главня, град и от страшна звезда. Горко на света и на уния, които живеят в него, защото приближи се мечът на тяхното изтребване. И ще се дигне народ против народ за война, и мечовете са в ръцете им. Людите ще станат непостоянни, и надвивайки един други му ще почнат да се не грижат за царя си и началниците, за вървежа на своите работи в пределите на властта им. Ще поиска човек да отиде в град и не ще може, защото поради гордостта си градовете ще възстанат, къщите ще бъдат срутени, людите ще бъдат обзети от страх. Няма да се смири човек над ближните си, като предава къщите им на разорение чрез оръжие, като разграбва имота им поради глада и многото нещастия. Ето аз свиквам, казва Господ, всички земни царе, от изток и юг, от север и Ливан, за да благоговеят пред мене и да се обърнат към себе си, и за да им въздам онова, което те са вършили спрямо другите. Както постъпват те, дори досега с моите избранници, тъй ще постъпя с тях. И ще им възвърна в пазвата, казва Господ Бог.
Десницата ми няма да пощади грешниците и мечът не ще престане да поразява уния, които проливат на земята невинна кръв. Излезе огън от гнева му и изтреби основните земни и грешниците, като запарена слама. Горко на грешниците и на уния, които не пазят моите заповеди, казва Господ. Няма да ги пощадя. Махнете се, синове на отстъпници, не осквернявайте моята светиня. Господ знае всички, които грешат против Него, затова ги предаде на смърт и избиване. На земния кръг вече настъпиха злочи стени и вие ще останете в тях. Бог няма да ви избави, защото съгрешихте пред Него. Ето страшно видение и лицето му е откъм изток. Ще излязат рожби на арабийските дракони върху много колесници и бързи като вятър ще се понесат по земята, тъй че ще вселят страх и трепет у всички, които чуват за тях. Ще излязат като глигани из гора, кармонци, беснуващи в ярост, и ще дойдат с голяма сила, ще влязат в борба с тях и ще опустошат част от асирийската земя. Сетне драконите, помнещи своя происход, ще надвият и, обладавайки голяма сила, ще се обърнат да гонят уния. Уния ще се смутят, ще млъкнат пред тяхната сила и ще обърнат нозете си на бяг. Но скритият засада от страна на асирийците ще ги заобиколи и ще убие едного от тях. Във войската им ще се появи страх и трепет и ропот против царете им. Ето облаци от изток и от север до юг, и видът им е много страшен, пълен със свирепост и буря. Те ще се сблъскат помежду си и ще свалят много звезди на земята и тяхната звезда, и от меча ще се пролее кръв, дори до корем. И човешки тор ще стигне до седлото на камилата, страх и голям трепет ще има по земята, ужас ще обземе всички, които видят тая свирепост, и ще затреперят. След това много пъти ще се дигат бури от юг и север и до някъде от запад, и силни ветрове ще се дигнат от изток и ще го разкрият, както и облака, който аз дигнах в гнева си. А звездата, отредена да вселява страх при източния и западния вятър, ще се повреди. И ще се дигнат облаци, големи и силни, пълни със свирепост, и звезда, за да оплаши цялата земя и жителите й, и ще излеят на всяко място високо и възвишено страшната звезда, огън и град, мечове летящи и много води, за да напълнят всички поля и всички извори с множество води. И ще залеят град и стени, и планини, и хълмове, и дървеса в горите, и трева в ливадите, и хлебните им растения, и ще минат без да спират до Вавилон, и ще го съсипят. Ще се съберат при него, и ще го обкръжат. Ще излеят звездата и яростта върху него, и ще се дигне прах и дим до самото небе, и всички наоколо ще го оплакват. А които останат нему подвластни, ще служат на уния, които вселиха страх. И ти, Асио, съучастнице в надеждата на Вавилон и в славата му, тежко ти, горкана, задето си се нему уподобявала и си украсявала дъщерите си с блудство, за да се нравят и славят от твоите любовници, които си искали винаги да блудстват с тебе. Ти си подържавала на омразния във всичките му дела и предприятия. Затова казва Бог, ще пратя върху теб злочестини, вдовство, сиромашия и глад, меч и язва, за да опустошат твоите къщи с насилие и смърт. И славата на твоята мощ ще изсъхне като цвят, кога настане жега пратена върху тебе. Ти ще изнемогаш като просекиня, бита и изранена от жени. Да, от жени, за да не могат да бъдат приети знатни люди и любовници. Щях ли аз да те мразя, казва Господ, ако ти не беше убивала във всяко време мои избрани, като дигаше ръце да ги поразяваш и като се глумеше над смъртта им, когато биваше пияна. Украсявай лицето си. Наградата за твоето блудство е в твоята пазва, затова и ще получиш отплата. Както си постъпвала с моите избрани, казва Господ, тъй ще постъпя с тебе, Бог, и ще те подложи на беди. Децата ти от глад ще загинат, ти ще паднеш от меч, градовете ти ще бъдат съсипани и всички твои ще паднат на полето от меч. А които са по планините, от глад ще загинат и ще ядат месата си поради липса на хляб и ще пият кръв поради липса на вода. Злочестията си ще тръгнеш по морета и там ще срещнеш беди. През време на твоите странствания те ще се хвърлят върху опустошения град
и ще изтребят част от земята ти и ще унищожат част от славата ти. Разорена, ти ще бъдеш за тях слама, а те ще бъдат за тебе огън и ще те изтребят тебе и градовете ти, земята ти, планините ти, всички твои гори и плодни дървета с огън ще изгорят. Синовете ти в плен ще отведат, имота ти в плячка ще вземат и славата ти ще изтребят. Глава 16. Горкот и Вавилони и Асио, горкот и Египти и Сирио, препашете се с вретищи и власеници, оплаквайте синовете си и тъжете, защото се приближи вашата гибел. Върху вас е пратен меч. Кой ще го отклони? Върху вас е пратен огън. Кой ще го угаси? Върху вас са пратени бедствия. Кой ще ги отвърне? Ще пропаде ли някой гладен лъв в гората? Ще угаси ли смир, огън, слама, кога почне да се разгаря? Ще отблъсне ли някоя стрела, пусната от силен стрелец? Силни Господ праща бедствия. Кой ще ги отвърне? От гнева му огън излезе. Кой ще го угаси? Той със светкавица ще блесне. Кой не ще се оплаши? Ще загърми. Кой не ще се ужаси? Господ ще погледне страшно. И кой няма издъно да се съкруши от неговото лице? Трепна земята и основите й. Морето издъно се вълнува, и вълните му, и рибите му са смутени от лицето на Господа и от величието на силата му. Защото силна е десницата му, която изопва лък, и остри са стрелите му, които той пуща. Те не ще ослабнат, кога бъдат пратени до краищата земни. Ето пращат се беди, и не ще се върнат, докле не дойдат на земята. Пламва огън, и не ще угасне, докле не изгори земните основи. Като стрела, пусната от силен стрелец, не се връща, тъй не ще се върнат бедите, които ще бъдат пратени на земята. Горко ми, горко ми, кой ще ме избави в уния дни? Ще се наченат болести, и мнозина ще застенат, ще настане глад, и мнозина ще гинат, ще почнат войни, и страх ще окване началниците, ще почнат беди, и всички ще потреперят. Какво да правя, когато дойдат бедите? Ето глад и язва, скръп и угнетение са пратени като бичове за поправяне. Но при всичко това, людите няма да се отвърнат от беззаконията си, и за бичовете не ще помнят всякога. Ето на земята ще настане евтиния във всичко, и ще помисля, че е настанал мир, но тъкмо тогава и ще постигнат земята бедствия, меч, глад и голям смут. От глад ще загинат твърде много земни жители, а които преживеят глада, от меч ще паднат. И труповете, като тор, ще бъдат изхвърлени, и не ще има кой да ги оплаква, защото земята ще запустее и градовете ще бъдат разрушени. Не ще остане кой да обработва земята и да я засява. Дърветата ще родят плодове, но кой ще ги бере? Гроздето ще озрее, но кой ще го тъпче? Защото навред ще бъде голямо запустение. Мъчно ще може да види човек човека или да чуе гласа му, защото от жителите на града ще останат не повече от 10 и от селяните двама души, които ще се скрият в гъсти гори и в скални пукнатини. Както в маслинена градина оставят някой път по дърветата 3-4 маслини, или в обрано лозене са глеждат няколко грозда, уния, които внимателно обират гроздето, тъй и в уния дни ще останат 3 или 4, кога претърсват къщите им с меч. Земята ще запустее, нивите и в бурени ще заглъхнат, пътищата и всичките и пътеки страни ще обраснат, защото не ще има кой да ходи по тях. Моми ще плачат, защото не ще имат годеници, жени ще плачат, защото не ще имат мъже, дъщерите им ще плачат, защото не ще имат помощ. Годениците им на война ще убият, а мъжете им от глад ще загинат. Слушайте това и се вразумявайте, раби Господни. Това е Словото Господне, приемете го и не вярвайте на боговете, за които казва Господ. Ето, неволите, те се приближават и не ще закъснеят. Както непразна жена, когато на 9-я месец и дойде време да роди син, 2 или 3 часа до раждането болки обзимат отробата й, а след излизането на младенеца и с отробата не продължават нито минута, тъй не ще закъснеят да дойдат на земята неволите, и людите на това време ще застенат, болки ще ги обземат. Слушай словото, народе мой, гответе се за война, и сред неволите бъдете като пришълци на земята.
Който продава, нека бъде като че ли се готви да бяга, и който купува, като че се готви за гибел. Търговецът, като че не очаква никаква печалба, и строещият къща, като че се не надява да живее в нея. Сеячът нека мисли, че няма да пожене, и лозарят, че няма да бере грозде, които се женят, нека мислят, че няма да ражда деца, и които не се женят, че ще бъдат като вдовци. Заради това всички, които се трудят, без полза се трудят, защото от плодовете на труда им ще се възползват чуженци, имота им ще разграбят, къщите им ще разрушат, и синовете им ще заробят, понеже те ще раждат децата си в плен и в глад. Оние, които се занимават с грабеж, колкото по-дълго време кичат градовете и къщите си, владенията и лицата си, толкова повече ще намрази тях заради греховете им, казва Господ. Както блудница мрази честната и твърде благонравна жена, тъй правдата ще намрази и неправдата, която се кичи и в лицето й ще обвини, когато дойде оне, който ще брани гонители на всеки грях по земята. Затова не дейте подражава на неправдата и на делата й, защото още малко и неправдата ще бъде премахната от земята, а правдата ще се възцари над вас. Грешника да не казва, че той не е съгрешил, защото разпарени въглини ще пламнат върху главата на оногова, който казва: аз не съм съгрешил пред Господа Бога и славата му. Господ знае всички дела на човеците и начинанията им, помислите им и сърцата им. Той казва: да бъде земя, и земята се яви, да бъде небе, и биде. Чрез словото му са сътворени звездите, и той знае броя им. Той вижда бездните и скритото в тях, измеря ли морето и онова, що е в него. Чрез словото си той затвори морето всред водите, и земята повеси над водите. Той простря небето като шатра върху води го основа. Той тури в пустинята извори, водни и езера на планинските височини, за да текат реките от високи скали, та да поят земята. Той сътвори човека и положи сърцето му в средата на тялото, и вложи в него дух, живот и разум, и дихание от Бога Всемогъщи, който всичко е сътворил и вижда всичко, скрито в земните скривалища. Той знае вашето намерение и какво мислите в сърцата си, когато грешите и искате да потулите греховете си. Поради това Господ съвсем ясно вижда всичките ви дела и в синце ви ще изобличи, и вие ще бъдете посрамени, когато греховете ви се открият пред човеците и беззаконията ви се изправят като обвинители в оня ден. Какво ще направите и как ще скриете греховете си пред Бога и ангелите му? Ето Бог е съдия, бойте се от него. Оставете греховете си и завинаги престанете да вършите беззакония, и Бог ще ви изведе и избави от всяка скръб. Защото ето, против вас се разпали яростта на многобройно пълчище, и ще хванат неколцини измежду вас, и ще ги умъртвят за жертвен принос на идолите. Които бъдат единомисленици тям, ще ги изложат на присмех, позор и потъпкване, защото във всички места и в съседните градове мнозина ще възстанат против уния, които се боят от Господа. Ще бъдат като изумени, ще разграбват без пощада и опустошават всичко, що има у боещите се от Господа. Ще опустошат и разграбят имота им и ще ги изгонят от къщите им. Тогава ще настъпи изпитание за моите избрани, както злато се изпитва чрез огън. Слушайте, възлюбени мои, говори Господ, ето пред вас са скръбни дни, и от тях аз ще ви избавя. Не бойте се и не се съмнявайте, защото вашият вожд е Бог. Ако изпълнявате моите заповеди и повели, казва Господ Бог, греховете ви не ще бъдат бреме, което да ви смазва, и беззаконията ви не ще ви наделеят. Горко на уния, които са свързани с греховете си и покрити от беззаконията си. Това е нива, обраснала с храсти, през която пътят е покрит с тръни, тъй че не може човек да премине. Тя се изоставя и се обрича на огън за изтреба.